Здравейте, колеги! В това видео ще ви покажа един много лесен начин, по който можете да премерите плътността, чистотата и карата на своите златни самородки или монети посредством методът на хидростатичното претегляне, който е използван още от времето на Архимед. И трябва да започнем с претеглянето на тези предмети. Имаме една лира без малко 8 грама. Една самородка 5,15 и една много малка самородка 2,53. Тези предмети, след като ги измериме, ще трябва да минат и през хидростатично претегляне. За целта на хидростатичното измерване ни трябва една съдинка, в която да налееме вода. Трябва водата да е достатъчна, за да се потопят предметите. И самите предмети се връзват с един конец, за да може да ги потопиме. Предмета се потапя, но не се опира до дъното. Ето. 0,34. Голямата е 0,34. Записвам 0,34. Въпросното 0,34 е изместеният 0,34 мл вода или 0,34 кубически сантиметра, защото 1 мл вода е 1 кубически сантиметр. Нека да премериме сега само да го почистиме. Сега ще премериме 0,46. И въпросната монета 0,46. И сега измерваме, първо тарираме. Измерваме най-малкото парченце, което измерва 0,18. Сега ще ги сметнеме и ще ги приведеме към таблицата за плътности. Ето вече готовите стойности. Само да кажа как са премерени. Грамажът на тези три златни предмета се разделя на изместеното количество вода
във вид на милилитри или на кубически сантиметри и получаваме плътност, която е меродавна за съответно за кубически сантиметри. Виждаме, че малката самородка е дала по-малка плътност. Това се дължи на включенията. Специално тя има включения, дано да го забележите. Ето отгоре се вижда дори едни малки кварцитчета, които имат по-малка плътност и като цяло намаляват плътността на самородката. Докато при другата тя е изцяло от злато и няма включения и съответно дава реално какъв карат е златото. И от тук вече може да се преместиме и да ги сравниме тези плътности с една таблица. Ето я. Това е таблица за плътностите. Тя е за доста метали. Но ние можем да се концентрираме за златото. В най-левата колонка са изобразени каратите. След това е златното съдържание в хилядни, респективно и в проценти може да го сметнете. След това има включени метали, където пише. Има три колонки. Едната е когато преобладава мед, във втората е когато има мед и сребро, като примеси. В третата е когато преобладава само среброто. Това нещо не ни засяга косвено, това са density range, е плътността, която варира от екватора до полюса. Всички знаете, че на екватора нещо, което тежи определен грамаж, на полюса тежи малко повече и заради това е последната колонка. Нека да сравниме. Започваме с голямата самородка. Дава плътност 15,14. 15,14 го виждам като проба 750, карат 18. Ето го, 15,24. Значи въпросната самородка е точно проба 750 или 18 карат. Това е положението. Монетата, златната, тя е сертифицирана. Ето, 7,99 грама. Плътността е 17,36. Ето я. Тази монета е с примес на мед предимно, така са суверените. И ми показва, че се доближава най-много до 17,63 плътност, което е 916 или 22 карат. Третата, малката самородка, ето е 14,05, но както казахме, тя има включения и не е меродавно. Иначе по принцип 14,05 отговаря на много малък карат. На бижутерското злато, което е много малък, 14 карат. Но пак казвам, не е меродавно, защото има включения в нея. Има кварцити. Накрая искам да ви кажа още една подробност. Тя се отнася за водата при хидростатичното измерване. В лабораторни условия тази вода трябва да бъде точно 20 градуса, както ние не сме я мерили в случая, но дава
разлика от порядъка на процент, процент и половина при плътностите на въпросните предмети. Благодаря ви, че гледахте това видео. Успех желая на всички!